Славчо Панче, познах ли? Славя, познах също. Ти кой беше? Стабай Попов. Отел му като мче. Не тъй като познах, бе, кога ще стенала и тъй като мче. Същия съм си, бе. А, същия съм си. 60 кила, 60 кила се съм си толкова. Не си същия, знае. Там бе в Терезията на Буганина. Казвали, че ти си до помещение. Аз там си изкарах това, бе. Там беше година. Това беше 80... 18 години там са. 70 години, 92. Горе беше. Жанима, не е толкова рано. Нивото бе после долу. Да. А после бе горе малко. От тази кръква не ми е интересно. Много пъти съм бил. От къде да те знам? И с попа на това съм бил. Ай, миса. Чакай сега. Бега пъти не се издавя. А мене? Абе, не мога сети сега. Станой Попов. Видим си, бе познавам, аз не мога ще. Видиш, ето, поне беше. Аааа! Видим се, седиш на Каменов. Не му казвате кой... Каменов ли беше? Да. Не му казвате един дали си. Каменов. А колегата сега, да помисля малко. Много има да мислиш. Много. Знаеш? Не. Хайде бъде Парамонов. Не знае Парамонов. Ама на Обатто, хайде. О, Стефчо. Стефчо. Стефчо, да. И най-такъв печага даскал беше Благоев, къде пушачите верита ще бъдат. Ясно дело? Парамонов беше, да ли? Да, да. А, значи, ей, горе-долу. Некой ми подсказа малко, ама. Давай, това е за вътре. А то е? Давай, давай. За първ път се явява. Той не е за първи път. Ама няма да е. Той за първи път. Не, аз го познах. Аз го познах. Панчев. Не. Той се е. Що правиш си? Тая кръчма е много добра. Тук винаги... Продължение, не знам на колко време, след тук обядвахме вечеря. Ние два обекта имаме. Татарава, поздравите носи на Чукарите. Браво, Русен, е да го поводим. Надолу по това фе. Истина е къде мера.